Магарешки истории. Благодаря, госпожо Гмюцолх. Ще се чуем. Определено. Това беше номер 26 за днес. Трябва да изберете бавачка. Най-добре преди да станете пълнолетни. Бавачката трябва да отговаря на определени стандарти. Тя представлява нас. Именно. А също трябва да бъде и представителна. Изследванията показват колко важно е наличието на квалифициран педагог за когнитивното съзряване. А вашият стар баща не е на разположение като квалифициран педагог. Ти нямаш време. Не може да се каже точно така, Оле. Извинявай. За това ни трябва някой да се грижи за всичко. Това е важно. Продължавате ли? Следващата, моля. Госпожица Шера... Шерезаде. Шерезада. Проклета стена! Алта! Старче! Вие сте Бодо Динкел? Поп-продуцентът, който е направил Изи Бизи Бейби Ее? Щом прочетох обявата, не повярвах, че е истина. Не разбирам. Благодаря, госпожице Шеразад. Бодо, можеш да ми викаш Шера. Супер. А вие ми викайте господин Динкел. Да, старата школа супер е. Тук съм. Може да започваме. Да се запознаем. Какви точно квалификации имате? Мога да рапирам. Можем да си го спестим. Чакай малко. Какво? Телуни ме отзад. Каква е тази машина, а? Какво има да се чака? Мисля, че изглежда представително, затова нека да я изслушаме. Не ти ли писна? Тази е диско куку от предградията, която иска да се настани тук, за да прави кариера край татко. Или край младия шеф. Може би ще внесе известни мултикултурни влияния в домакинството ни. Всички сте полудели. Да. Кой твърди, че ти трябва да решаваш всичко? Фактът, че имам мозък. Как ще изглежда, ако някой с този вид работи за нас? Екстравагантното облекло често показва много странна личност. Да, или че е абсолютна кучка. Може би е най-добре да го обсъдите помежду си. Нали става дума за вашия квалифициран педагог? Ако има нещо, аз съм в студиото. Значи всичко е ясно. Като аз получавам работата... Като благодаря, ще ви се обадим. Не, аз мисля... Огледай я добре. Прическата. Дрехите. Да, може би трябва да я видим и без дрехи. Чакайте, имате проблем с стила ми? А уж е все едно кой как изглежда. Да, следващата, моля. Не, аз изпратих всички от дома. Казах, че мястото е заето. Моля? Сега да се върнем на външния вид. Има една пра-стара приказка. Случила се е наистина в Багдад. Преди около 500 години, или нека са 1000, Багдад бил най-приказната дестинация в света. Хората били много щастливи, най-вече заради главния мюфтия халиф Файзал Ебне Никс Шойзел I. Той бил много работлив. Денем и нощем се грижил за своите хора, понякога до пълно изтощение. Но като халиф, наистина трябвало да се занимава и с най-дребното нещо. Халифе, простете, повелителю на правоверните, нашите съседи персите заплашват с война. Халифе мой! Халифе мой! Халифе мой! Скакалци заплашват реколтата. Насам идва силна пясъчна буря, а в Басра има чума. Халифе, яденето е готово. Чудесно! Какво имаме? Да, да си халиф било много отговорна работа и Файзал давал всичко от себе си. Това ще го едете ли? Не. Много добре. Багдадите, багдадците, хората в Багдад, смятали халифа си за супер готин. Но никой не го обичал както брат му, принц Харун Алпуси. Когато бил с Файзал, имал само една мисъл. Косата ми е ужасно суха. Да пробвам ли с балсам?
Не, не тази мисъл. Ех, искам да стана халиф вместо халифа. Именно. Принцът правил всичко възможно да стане по-обичан от брат си. Хляб за бедните! Добрият принц Харун Алпуси раздава хляб на бедните. Безплатно. Страхотно. Ангел в човешки вид. Нарисува ли го? Нарисувах всичко, принце мой, но сега стойте мирно, моля. Стой мирно! Казах, стой мирно! Ти, сине, на трижди краставна кучка! Каква чест! Ваше височество познава майка ми! Мамо, принцът те познава! Направо не го вярвам! Смърдящият те пак се размърда! Но да си владетел било много напрегнато. Всички тези дворцови церемонии, всяка седмица същото, направо да изпаднеш в кома. Добре дошли в новото издание на следваща Мис Ориент Утрин на земя. Ето я и нашата първа финалистка Лейла. Здравей, Лейла, как си? Извинете. Дълго ще ми дойде от тези принцови работи, да. Още в началото ми зададе такъв труден въпрос. Искаше да ме отстрани. Не случайно съм родена до вода. Здравей, Надя. Ето какво ме интересува. Как си представяш секс с член на халифското семейство? Изобщо нямам проблем. Ще е супер. Честно трябва да кажа, че за сега Надя е моята фаворитка, заради излъчването й. Харун, колко още? От 20 минути не съм ял нищо. Честно? Не, че не трябва да ослабнеш, братко мой. Но сега кротко. Идва третата финалистка. И бам, халифът се влюбил. И то как, старче? С пеперудите в гащите и всичките там глупости. Проблемът бил само един. Малкият му брат чувствал същото. Здравейте, аз съм Ясмин. Здравей, Ясмин. Ей, как така тази кокошка се появи на сцената, старче? Да не се мисли за нещо по-добро. Ей, честно казано, следващия път набързо ще й полирам арогантната мутра. Така? Ясмин, желая ти успех на първата ти фотосесия. Покажи ни нещо. Погледни към мен. Много хубаво. Супер. Сега погледни някак си лукаво. Сега мъничко тъпо. Сега наистина тъпо. Сега все едно кучето ти е умряло. И така, дами, сега стигаме до много важен тест. И не става дума за външния вид, а да кажем за спортния дух. Тестът задължителен ли е? Не, за Бога, не, разбира се. При теб ще продължим с теоретичната част. Какво мислиш за секс с членове на халифското семейство? Ние, момичетата, станахме като истинско семейство. Възникнаха много приятелства. Адски ще се радвам за Надя, ако тя стане новата мис утрин на земя. Да. Лайла? И Надя? За жалост нямам ваши снимки. За какво трябва снимка? Не знам, така са ми написали.
И добре, новата мис утрин на земя е Ясмин. От мен честито, Ясмин. Получаваш тези страхотни тенджери и този безценен роб-педикюрист. И... Да, извинявай, брат ми е останал дълго в родилния канал. Разбираш, нали? И печелите също вечеря с халифа, а това съм аз. Познавам своя халиф. Благодаря ви. Честа е велика. Момент, принцът също идва. Супер, а? Дворцови стражи, свободни сте, не ми трябвате. Така е по-добре, нали? Няма да ни забелязват. Дайте път, хора на Багдад! Дайте път на прекрасната Ясмин! Нашата нова мис утрин на земя! Чупка, проклета папуч! Ясмин, остави! Видя ли, мамо? Принцът ме докосна! Ясмин, о, шире Ясмин! Вау! Настръхнах. Един от най-добрите оперни роби. Не беше ефтин. Да не казвам колко струваше. 3000. Наистина не беше нужно, принц Харун. Викай ми пуси, скъпа. Ясмин... Аз ви написах стихотворение. Наистина? Ах, проклетник. Ясмин. О, Ясмин. Най-хубавата жена, която съм... видял... аз. Еми да, римите още ми куцат. Това е просто, как го казват... майната им. Друг да иска вино? Да, този белек има интересна история. Знам защото казах на онези 300 персийци. Приятели, ще уредим това по един или друг начин. Имате много интересен рожден белек, халифе. Точно до носа. Това ли? Вярно, почти като сърце. Стара брадавица. Сигурно е рак на кожата. Друг да иска вино? Мас от легуана. Адски скъпо, честно. Прави се от ръчно изтискани легуани. Но си струва. Наистина? Аз си умирам да спя. Спането е любимото ми хоби. Моето също. Ако е любимото ви животно, моето е щъркелът. Невероятно. И моето също. Щъркелите са прекрасни, обичам ги. Аз също любимо ядене. Рибни пръстчета. Любим смърв? Смърфът моряк. Много благодаря за прекрасната вечер, халифе мой. Всичко хубаво. Да, ще кажа. Чао. Всичко наред ли е, повелителю мой? Повече от наред. Ще се женя. Моля? Ще се оженя за Ясмин. Но, господарю мой, не може. Тя е просто момиче от народа. Дрън-дрън, тъпляс. Все ми е едно. Но, халифе мой, дворцовият етикет... Боже, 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 боже. Забелязвате ли нещо в тази сметка? Да, Абу Цвегът. Сега трябва да лъжа. Харчите повече, отколкото получавате. Това не е добре, така ли? Не, никак не е добре. Ето, всеки месец давате 500 за опит в гастрономията. Питам се, какво ви носи това? Това е ужас.
Дъртото прасе е ужасно. Не сипвахи носа в моите хобита, тъпа краво. На практика имам само това. Майко, татко, успях! Аз съм новата мис утрин на земя. Ясмин, моля те, затвори вратата, иначе смъртта на баща ти ще се разнесе. И аз си затваряй човката, а Буцвегат има въпрос. Мислили ли сте, например, дали не можете някак да намалите разходите? Не, господарю. Не и разходите. Не, докато имам две работоспособни жени вкъщи, няма да мога да се погледна. Всяка вечер ли трябва да търпим този събирач на дългове? Изпразни ми нощното гърне, ако ти доставя удоволствие. Дадено. За това си мечтая още от момиче. Някой ден да мога да ти изхвърлям пикнята. Нали? Напълно си го заслужаваш ти, болен мозък. Добър вечер. Старче, що можеш да понесеш вида на жена ми, наистина ти трябва помощ. Халифе мой, безкрайно съжалявам. Моля, влезте. Татко, нали знаеш какво е халиф? Да не мислиш, че съм луд. При мен понякога идваше един халиф, но той беше добър. Простете невежеството на родителите ми. Какво да сторим за вас, повелителю мой? Аз исках да... Ще каже ли нещо или ще продължи да мучи? Исках да помоля за ръката на дъщеря ви. Какво? На нашата Ясмин? Това са вълшебни новини. Поне значително ще оптимизира ситуацията с приходите. Кой? Той ли? Има пари като семки. Аз по принцип съм романтик и нямам нищо против. Чудесно, супер. Утре ще дойда пак с годежен пръстен. Ще изпратя госта до вратата. Колега, да е ясно. Чукането преди брака не е проблем, но струва екстра. Татко! Този кучи син на некъпана коза. Мразя го. Но сега край с него. И то какъв край. Още същата нощ, принц Харун отишъл при един откачалник на име Ури Бен Габел. Някакъв умник, който знаел само английски. Може би защото бил постоянно надрусан от дима на вълшебните отвари. Казват, че никой не владее черната магия като вас. Вярно ли е? Да, принце мой. Всеки го казва, докажете го. Това е вид магия. Добре, е достатъчно. Слушай, трябва ми нещо да се отърва от брат си. Възможно е, Pussy Baby. Но трябва зрителите вкъщи да помагат. Искам да ми дадете цялата си енергия. С кого всъщност говориш? Ела до екрана и докосни ръката ми, докосни ръката ми. И искам да викаме всички заедно. Ашат, Штаим, Шалош. Ей, магиоснико, ти да не си луд. Помогни ми да се отърва от халифа. Няма проблем, принце мой. Вижте тези 5 бутилки. Изглеждат еднакви, нали? Но само в едната от тях има отвара. От тази отвара ти изтръпват зъбките. Растите ли? Да, стават по-големи. Повярвай. Честно? Източен купон. Тогава пробвай. Хайде! Да,
На здрави! Да! Работи! Погледни! Харесват ли ти? Да, изглежда малко откачено, но не върши работа. Имаш ли и друго? Виж, този прах. Прави лявото ухо, лявото ухо, само лявото ухо, по-голямо. Вярваш ли? Моля. Погледни, принце мой. Как може някой да е толкова грозен? Благодаря. Нещо друго. Виж, тук, принце мой. Тъмфие ли е? Да. И то превръща човека като те в прасе. Човека в една малка свиня. Да. Разбирам. Взимам го. Взимам и фалшивата брада. Брадата не е фалшива, принце мой. Спри! Освен това, препоръчвам този крем за лице от колекцията на Уши Алглас. Страхотен продукт, който между другото става и за мумифициране. Какво има, халифе мой? Много сте замислен. Мисля, какво мога да направя с годежа. Но, повелителю на правоверните, наистина ли го обмислихте добре? Както казах, дворцовият етикет... Трябва ми само добра идея. Редовният пилинг е много важен. Но най-доброто идва накрая. Това емфие е не само добро за слизестите обвивки, но и превръща хората в штъркели. Да станеш штъркел е стара мечта на човечеството. Штъркели? Те са моите любими животни. И на Ясмин също. Това е... Какво? Разбира се. Ще се преобразя. Ще отлетя при Ясмин и като штъркел ще искам ръката. Не може да е по-романтично. Момент. След това човек може ли да се преобрази отново? Няма проблем. Трябва да извика три пъти думата Мортадела и пак ще стане човек. Супер, да го направим. Но момент, халифе мой, нека първо аз пробвам, в случай, че не... О, не! Повелителю на правоверните. Каква? Опа, аз, старият идиот, май съм объркал праха за щъркили с праха за прасета. Но той е получовек, полупрасе. Естествено, защото искиха половината. Сам си е виновен. Харун, ти... Защо? Ти си ми брат. Грешка, бях твой брат. Сега съм... Халиф Харун първи. Стража! Мортадела! Да, това сигурно ще те шокира, но излъгах за вълшебната дума. Съжалявам. Ето ви най-после. Това свинско чудовище ме нападна. Дръжте го. Какво ви става? Вече не познавате ли собствения си халиф, идиоти? Не. Каквото и да е това, обзалагам се, че ще е вкусно на кюфтета. Какво чакате, бе, малумници? Хайде, след него! Тръгвайте! Не, хора, така не става. Никога не бива да обръщаш гръб на халифа. Това е против дворцови етикет. Върнете се да запиша имената ви. Бързо! Добър ден. Идвам специално от западната земя, където изобщо не се боим от такива нечисти зверове. Супер! Поздравления! И... Моля ви, давам ви цели, да кажем, 70 за този хубав приятел. Този е последният, при това е халиф Файзал първи. О, извинете, това не го знае. Тогава 90. Халифе, къде отивате? Отивам при Ясмин, обещах я. За двамата по 50, моля ви, последна оферта. Абуцвегата, може би ще ми вземете едно петаченце. За жалост не мога.
Така няма да решите нито един проблем. И това е вярно. Задник. Помощ! Ясмин, успокой се. Помощ! Ясмин, не се плаши, аз съм Файзал. Някой да ми помогне. Хасан, тя не ме познава. Да, това наистина е странно. Халифе, трябва да бягате в дворцовата стража. Стой! На бедния халиф прасе му оставало само едно да се скрие в пустинята. Само да избяга от мразещия свине Багдад. Халифът не бива да ходи дълго пеша. Дворцовият етикет... Но аз съм прекалено тежък. Глупости! Всичко е наред. Мога да вървя с часове. 18 секунди по-късно. Само още една мъничка минутка и продължаваме. Всеки момент продължаваме. Ето, халифе. Това е единствената ни храна. Хасан, вземи. Халифът не бива да дели хляба си с човек от народа? Етикетът... Глупости. Яш. Не, халифе, настоявам. Вие яжте хляба, аз ще хапна... Ето този вкусен камък. Този е супер. Много гладък. Ядене! Да. Хасан! Хасан! Какво има, халифе? Вероятно е от вълшебното енфие. Разбирам езика на животните, чувам ги какво си говорят. Хлябът е бил с 3 минути повече във фурната. Да, бе. Гастрономически съвет от някой, който нормално яде лайна. Ако хлябът не ти харесва, се обади да поръчаш пица. Само млъкни. Друго предложение. Ще изчакаме двамата пътници да паднат мъртви. Няма да е дълго. Добра идея. Но грозното четинесто нещо можеш да изядеш сам. Не съм толкова гладен. Междувременно принц Харун разправил навсякъде, че халифът е избягал с парите от държавната хазна. Хората му вярвали и нямали нищо против принцът да поеме управлението. Тъпа работа. Пуси, ужасно ми е скучно. Нали каза, че днес може да кастрираме новите пазачи? Здравей, Ясмин. Добре, че дойде. Къде е Файзал? Това, че обрал хазната, е лъжа. Ясмин, имам страхотна новина за теб. Ние двамата ще се оженим утре сутрин. Какво? Никога. Само през трупа ми. Отговорът ми е не. Интересно. Но това не беше въпрос, а заповед. Върнете я от тях и я пазете. До утре, сладка. Никога няма да те обикна. Не е проблем. Това между нас ще е чисто сексуална връзка. Значи... За мен е добре, че утре Ясмин ще дойде в нашия харем. Е ли честно? Един халиф не бива да пълзи. Дворцовият етикет... Глупости. О, Хасан, там има оазис. Успяхме. Точно така. Хубавото печено не бива да изсъхва. О, не, месарят от западната земя. Правилно. Радвам се да ви видя так. Господи, не правите грешка, аз не съм прасе. Винаги казвам, важно е месото. Веднага бих се отказал, колега. Вие ни спасихте живота. Затова халифът и аз ще ви бъдем вечно благодарни. Халиф? Не изглеждам така, но наистина съм такъв. Дълга история. А вие? Името ми е Лидл. Алди бин Лидл. Аз съм пътуващ търговец. Вижте. Той имал още една среща, а? Сега кажете... Принц Харун ли ви прати? Така не става. Трябва да го измъчваме. Измъчваме? Но как?
Той е месар. И аз случайно имам подходящото за такъв човек. Един хубав, вкусен фалафел. Вкусно! Моля ви, без вегетариански ястия. Напротив, отваря устата. Ще кажа всичко, каквото искате. Хайде, иначе ще има и салата. Принц Харун ми... Принц Харун ми нареди да заколя халифа, за да може спокойно да се ожени за новата мис утринна земя. Веднага се връщам. Но, халифе... Не ми противоречи, няма да допусна Ясмин и тази свиня, т.е. брат ми, да се оженят. Аз ще ви помогна. Сега съвсем тихо. Sorry. Съжалявам. Halt! Спри, стой на място. Вие не сте търговец, нали? Вярно е. И не се казвам Алди Бин Лидл. Името ми е Биншпар. Реве Биншпар. От персийските тайни служби. От персите? Трябва да разбера колко опасен е новият режим на халиф Харун. Фарун не е халиф, Фарун не е престъпник. Ще ви помогна, но не забравяйте. Всичко, което ще преживеем, става в реално време. Наистина ли? Излъгах за реалното време, но другото е вярно. И как ще ни помогнете? Имам информация, че тук в Багдад живее голям магиосник на име Ури Бен Габел. Твърди се, че само с мисълта си може да огъне лъжица. И кое му е доброто? Не знам. Ще може пак да преобрази халифа? Надявам се. Ако не... Ще трябва малко да го измъчвам. Добре, тогава да се разделим. Бин Лидъл, т.е. Бин Шпар, отива при магиосника, а ние при Ясмин. Проклятие! Дворцовите стражи, какво ще правим? Няма проблем. Нали знаеш, сега говоря с животните. Здравейте, Камили. Помогнете ми. Трябва да побегнете и те да ви последват. Супер план. Какво ще получим за това? Ще ви осигуря 30 кг моркови. Морковите си заври отзад. Аз искам средиземноморски миди с зеленчуци на пара. Добре, имате ги. Аз искам целувка. Моля. Ако не ти харесва, тичай сам Квазимодо. Не може да е истина. Готови ли сте или искате още нещо? Искам да завърша реална гимназия. Стига толкова. Хайде, след тях. Да. Успокойте се. Аз не съм чудовище. Аз съм Файзал. Файзал? Кой ти го причини? Брат ми. О, Ясмин, как ме позна? Защо? Не си се променил чак толкова. Шегувам се. Родилният белег до зурвата, до носа ти. Освен това усещаш нещата, ако обичаш някого.
Ясмин, веднага се махни от говорещата свиня. Може да те ухапе. Това е халиф Файзал Волтъкъв. Честно, че какво е станало? Той и преди не беше модел, но... Скоро ще дойде утрото и ще ме заведат на сватба. Нека избягаме. Дете, този принц Харун не е чак толкова лош и изглежда добре. Във всеки случай по-добре от прасето. Все едно как изглежда. Винаги казвам, банковата сметка е важна. Сетих се. Какво, Хасан? Отиваме при мама и ви венчаваме. Ако Ясмин е ваша жена, Харун не може да се ожени за нея. Да. Двама души на път към съвсем нова данъчна прослойка. Ти си гений. Хайде, хайде. Момент. Ясмин, наистина ли искаш да се омъжиш за прасето Диктук? Дали Биншпар е открил магиосник? Моля те, не ухото ми. Говори най-после. Как да върнем халиф Файзал? Аз съм менталист. Ние никога не издаваме триковете си. Искам вие вкъщи да ми помогнете. Моля ви, дайте ми цялата си енергия. Докосни ръката ми и заедно Ашат ще им шалош. Няма време за това. Трябва да опитаме много вълшебни отвари. Заповядай, господин менталист. Междувременно халиф Файзал и сватбената процесия се промъкнали при имама. За щастие, дъртакът бил у дома си. Наистина съм халиф Файзал. Вие сте нечисто творение, може би дори демон. Съгласен, шефе, номерът няма да мине. Аз съм великият везир Хасан и заповядвам да ги венчаете. Аз съм Абу Цвегат. Това семейство тук е загубило всякаква представа за финансите си. Имам, отворете. Тук е дворцовата стража. Ще вземат имама за сватбата. Вече е светло. Помощ, държат ме заложник. Аз? Не ти. Том разбият вратата, ще влязат тук. Какво ще правим? Биншпар, научихте ли нещо от магиосника? Може ли да ме преобрази? Работя по въпроса. Побързайте, моля ви. Чу, халифа? Добре. Да пробваме. Ново шишенце. О, милост, милост. Какво има тук? Какво пише? Смяна на пола. Не. Моля, приятели, ще ви кажа как да преобразите халифа си обратно. Добре. Вие на задната врата. Действайте, имам. Добре, в Корана никъде не пише направо, че да се жениш за свинеподобни същества е забранено. Моля ви, не бъдете толкова тесноград. Но това, което не разбираме, е защо здрава жена ще се омъжи за полупрасе. Защото го обичам. А ако никога не се преобразя, сигурна ли си? Абсолютно. Халиф Файзал, моля, простете ни. И на мен, халифе мой. С удоволствие. Ако стражите хванат брат ми, и аз се оженя. Разбира се, повелителю мой. Разбира се. Да ми вземат очилата. Наистина е халиф Файзал. Факт. Той е Файзал. Кой беше Файзал? Халиф Файзал, разбрах. Целувката на влюбена жена може да ви преобрази. Целувката на влюбена... Да. Голям късмет. А какво е станало с принц Пуси? Сигурно са го измъчвали много, нали? Не, при Файзал мъченията били забранени. Но той измислил справедливо наказание. Принц Пуси бил принуден да използва собственото си МФЕ. Сам бил виновен. Работи. Защо стана печено прасе? Мисля, че трябва да съм... Емфието или какво? А, да. Явно съм прекалил със слънцето. Препекал съм се. Стават грешки.
Ще ви науча аз вас, свине яци такива. Само някой да се опита да ме яде, кръвопийци. Ще видите вие. Ще видите. Сега, като стана печено прасе, на Харун вече няма да му трябва харем. Да. Жалко. Но много се радвам, че Ясмин намери щастието си. Да. И така, в Багдад пак всичко било наред. Урибен Габел бил прогонен в бедна пустинна страна на име Елас Вегас, а Файзал пак можел да се грижи за халифските си работи. Халифе мой, бентът се скъса, бентът. А Ясмин му помагала колкото можела. Тази приказка беше супер. Всички тези мацки, тайни агенти и други. От чисто историческа гледна точка тази притча страда от някои недостатъци, но защо се казва халифът Штърк, щом халифът се превръща в прасе? Това няма значение. Поуката е, че не е важна външността, а вътрешните качества. Да, момиче, направо го закова. Е, взехте ли решение? Да, тази... Шера, тя остава. Какво? Тя ни представи убедителна педагогическа концепция за моралните ценности. Мацки, тайни агенти. Добре, аз не разбирам от модерна педагогика, но... Добре, вие решавате, вие отговаряте. Не, татко, така изобщо не става. Мнозинството решава. Радвам се, че двама от вас са на едно мнение. Това е рекорд. Шера, добре дошли на борда. Супер. Съжалявам, но имам среща. Сигурно искате тази вечер да ви е свободна. Всъщност, днес нямам нищо предвид. Да. Чудесно. А ти, внимавай нещата да не излязат от контрол. Определено. Чао. Е, тогава добре дошла. За пробен период. А имате ли платена телевизия? Развали се. Честно? Може би знаеш и друга приказка. Да, знам още хиляда. И пак за жени, нали? Може би за девиците в харема? Да. И така, имало едно време един халиф. Той имал към 20 девици. Защо не 40? 25. Ще добавя и няколко танцорки, но това е максимум. Добре. И така, той имал толкова жени, че не можел да запомни имената на всичките. Можел просто да им казва скъпа. Така е.